Без поражение за домакините или ЦСК вече е набрал скорост, ще премине успешно и през града под тепетата. Предстои да разберем. Едно е сигурно, атмосферата тук е, меко казано, на електризираща. И така, първия съдийски сигнал на Станимир Тренчев вече е факт. Лидера за Стража на Локомотив Пловдив, към когато се оглеждат все по-голяма част от водещите клубове у нас, а очевидно има защо да бъде така. Решителна намеса от страна на Стража на Локомотив Пловдив. Миг по-късно, след като Майкъл Естрада пропусна това толкова изгодно положение за гостите, бе маркирана и засада, в която очевидно, гледайки към повторението, наистина излизаха от дискомфортната зона, в която техните опоненти се опитваха да ги вкарат. Е очевидно напълно наясно разгадал това Нестор Елместро и неговия щаб. ЦСКА доста високо позициониран, в близост до вратата на Локомотив Пловдив. В 20-та минута червените повеждат. Трети пореден гол за Майкъл Естрада. От третия опит Майкъл Естрада е безпощаден. Грешка в центъра на отбраната на Локомотив Пловдив. Никакъв шанс за Динко Коркаш в тази ситуация. Марселино Кареасо с подаване към Джонатан Линцет, който се разписа в две поредни гостувания за червените. Сега добавя на своята сметка и асистенция за първия гол на ЦСКА в днешната вечер. Много изключително динамичен двубой, много единоборства, до голяма степен предизвикани от лошия терен. Естрада! Греда! Локомотив Пловдив по-често владееш топката в свой контрол. Опасните ситуации обаче продължават да се нижат една след друга пред вратата на Хоркаш, който тук направи зашеметяващо спасяване спрямо Дюкенс Назон. Каква бе причината тук толкова високо? Близо 3 пъти по-агресивен тима на ЦСКА спрямо Локомотив Пловдив. Близо 20 нарушения в началото на двубоя. Без такова в тази ситуация Естрада. Сам срещу Коркаш. Подаване към Назон. 2-0 за ЦСКА. В момент, в който Майкъл Естрада предимно вземаше славата за себе си, тук нито една нотка егоизъм от страна на еквадорския таран на ЦСКА, който отне топката от Ефе Али. По-скоро чисто, струва ми се. След което комбинира със своя съотборник, който покачва преднината на армейците, която вече е от 2 попадения. Успя да играе с топката. Назон. Кареасо. Хайнц. Добро триходово взаимодействие между тези футболисти. Какво е решението тук на Тренчев? Дуспа за гостите. И няма никакви спорове, струва ми се, около решението на главния арбитър. Прекалено закъснели действия на Ангел Лясков, който... Дюкенс Назон срещу Хоркаш. Стреля Назон, Хоркаш спасява. Надеждата за Локомотив Пловдив може би е този пропуск на Дюкенс Назон и великолепната намеса на Стража на домакините. Изстрел в средата и с левия си крак Динко Хоркаш, често използван прием от вратарите напоследък. Хърватския вратар и капитан във втори пореден двубой за Локомотив Пловдив. Тук запазва. И ето ви нещо интересно. За него обаче след малко Назон срещу Хоркаш. Възможност за Назон да се реабилитира за пропуснатата дуспа. Той не го прави. Загадка наистина.
По какъв начин Локомотив Пловдив позволява толкова лесно на играч на хората на Нестор Ел Маестро до този момент? Няколко здрави влизания в средата на терена. Ефе Али не се справи с Дюкенс на зон. Възможност за хаитянина. Паска Местрада 3-0. Попадение, което обаче няма да бъде зачетено. Да, поне с крачка 2 зад гърба на противниковата защита бе Дюкенс на зон. Цели трима футболисти в черно-бели екипи, които се събраха. Още един шанс е за гостите на зон. Удар на Назон. Хоркаш отново непробиваем. Аванс в резултата. Отговора е не и някъде тук всичко приключва.